Здравейте, уважаеми приятели! Аз съм Георги Георгиев от социалната платформа YOLO. Зад мен виждате снимка на исторически парк. Едно голямо туристическо съоръжение, построено върху 160 декара на 50 км от Варна по магистралата за София. Много удобно за посещение място, функционира от няколко години и все повече българи и чужденци посещават този обект. И още от паркинга започват да снимат и да качват снимките и видеята в социалните платформи, за да може да ги одобрят и да се възхитят от тях техните приятели. И тук е връзката между YOLO и исторически парк, защото YOLO е социална платформа за цифрово изкуство. Всички тези снимки могат да бъдат качени на маркетплейса, да бъдат оценени от продуцентите на YOLO и да получат съответната парична награда. За да можете да опитате веднага, съм оставил линкове към рефералната система и към маркетплейса. Желая ви приятни минути в YOLO.